Мамо, какво има за закуска? Какво искаш? Куш-куш. Добре. Иване, айдеш до магазина. О, няма стане. Отиди ти. Да те да седи чумени крака, че ми ще караш. Айде! Хубаво, добре, аз ще ида. През това време влизайки с Даниел банята да му миеш зъбите. Първо с нормалната четка, после с електрическата и накрая да му изтържиш езичето. После му обличаш ацунка с динозаврите и му слагаш едно потниче отдолу да не вземе да настини. Капките против алергия. Аз ида. Какво стана, да? Се развързва обувката? Да, развързваме се. Аз сега ще оправя. Малко време ще се забавя. Ако искаш да ти помогна да я завържа. Не, няма нужда. Минавай. Сигурен ли си? Мога да правя моряшки възел. Не, няма нужда. Минавай, като ти казвам. Минавай. Ще те щакам. Не, чакай. Минавай. Минавай. Айде. Добър ден. Честито! Вие сте 23-ти ни клиент този месец. Спечелите голямата награда от 5000 евро кеш. Получавате и безплатен престой за една седмица на почивка в Слънчев бряг. Също така участие в томболата за големия джакпот от 50 000 евро. Няма нужда да платите нищо друго. Иване, приготвил си ми паричките, бе. Аз не мога да повярвам, Иване. Не мога да повярвам. Направо не мога да повярвам. Айде, обади се някакъв път да се запукаме пак с Таш. Айде. А ти ще искаш нещо? Аз ли? Да, ще искам... Спаски, какво трябва да вземем от магазина? Кус-кус? Ма чакай, бе! Ти ходи до магазина и се върна да ме питаш какво да вземеш ли, бе? Да. Ти нормален ли си телефон? Нямаш ли да се обадиш, бе? Дай ми един кускус. Какъв? Какъв ли? Чакай, ще се обадя. Минавай, че аз тук докато стигне жената и... Честито! Вие сте 38-ми клиент. Печелите още по-голямата награда на магазина от 8000 евро кеш. И сигурно се надявам, че сте фенове на пирамиди, защото спечелихте екскурзия до Париж. Също така спечелихте безплатно. Звънете на телефона, защо не дигаш? Кога си ми звънял, бе? Както и да е, питат ме какъв кускус. Какъв кус-кус? Пшеничен, нормален пшеничен кус-кус. Колко? Половин кило. И бива ли да сте колко? Ну, бе. Кускус, пшеничен, половин килограм. Добре, но какъв? Смисъл? Каква форма? Топченца или фигурки? Чакай, ще се обадя. Аз направо може ли да мина? Не, никъде няма да минаш. В момента пазарувам аз. Ти ще реши, чакаш. Сега съм аз наред. Ей, тази един ще взема. 15,80. 15,80 за едно парче динера. Вие добре ли сте тук? Кой става? Айде, ясно се и фаля. Айде, пътеките. Аз ще взема днето. Честито! Печелихте 10 000 евро. Достигнахте печелившото парче. Спаски, звъня ти и не дигаш. Не си ми звънял, бе.
Как да не съм ти звъняла? Преди 2 минути звъняхме! Това ти ли беше? Да! Аз ти нямам записан номер, откъде знам, че си ти. Аз на непознати номера не дигам. Ама как така ма ще ми казвам? Гладен съм! Иване, ще купуваш ли кускус или не? Аз съм само набързо. Дай ми един кускус. Какъв? Ще искам едно пакетче на чугета. Честито, печелите голямата награда от 15 000 евро. Това ми е любимия магазин. Също така се надявам, че са фенове на... Спаски, какъв да е кускуса? На топчета или на фигурки? На фигурки! Фигурки. Какъв е този кускус, бе? А какъв ма, нали каза фигурки, ма? Фигурки, това са фигурки. Това са звездички, бе, Иване. Ти не познаваш ли сина си, бе? В интерес на истината не. Той не обича звездички, обича буквички. Вземи кускус с буквички. Дай ми кускус на буквички. Иване, да те питам, ние къде живеем? Вкъщи? Не, къде? В мен е родник. И сега ми кажи ти с какъв ъгъл си взел букви на немски? Що не взе на китайски? А? Какво искаш, ще ги тезам да не може да се оправи или утре да влезе в някой магазин да го помислят за чужденец? Знаеш ли колко скъпо продават за чужденците, а? Знаеш ли? Дай ми един кускус на български. Спечелих! Спечелих! Най-после слънцето грее, мой двор! Какво спечелих? Което да извиняй нещо, машината за конфети се развалил. Не трябваше да се активира сега. Кока, че искаш? Взех на български. Аз вече не харесвам буквички. Това ли са сега фигурките, дето искаш? На пес контрол, така ли? Да. Добре. Леле, вой, аз въобще не видях, че сте с малко дете. Моля ви се, минете. Не, няма да минаваме. Ще чакаме реда и това е. Не, минете. Няма да минаваме, ще изчакаме реда ти как детето ще изчакаме. Спокойно, бе. Не мога така, неудобно ми е. Минете. Остави ме така сега. Минавай си, ти си взимай какво си искаш. Ще направя сега с ревяката гледаме. Айде, давай да приди. Това е. Добър ден. Честито. Спечелих. Пак спечелих. Честито! Не се спечелих. Иване, излизам да си взема една пратка, водата за кускуса е забрял, отивай да го сложиш. Чакай малко, ма. Не може ли аз да ти взема пратката пъти да го сложиш, ма? Добре, хубаво и така става. Значи, слушай, долу ще ти искат пин-код. Аз ще ти го правя сега пин-кода. Много е важно да го въведеш ръчно, защото много често стават грешки. Така, ще ти искат акта ми за раждане, свидетелство тук за съдимост, Аз ще сготвя. Добре. Кус. Ама това е гъмно. Защо? Какво ме? Няма силни. Късмет, имам седми. И ще стане работа. Но! Just created my very own video game in about 2 seconds. With APAI, you can bring any idea you might have to life in just a... Ни презервативи. И едно червено поросто. Юрий, ти цигари ли си купуваш? Не, те сме се за мен. Ми за кой си? За един приятел дет няма 18. И той ти нямаш 18. Ти минимум мисля, аз съм добре. А чакай малко, Юрий, как така ти? Да, ама на време идваш. Какво стана? Понеже ти си доста по-опитен от мене, виждам спортна натура, ти беше спортист, ставал си рекорди и също така чувам, че всякъде да говорят и съм много гласен. Да, но не след така говоря. Да, навсякъде. Да те питам, дали ще можем да дадеш 20 евра си оправя сметка? Че как бе? За моя син винаги. И... Ето, заповядай, моето момче.
Аз. Ето. Не стигат. Още 40. Още 40. Хубаво, добре. Няма проблем. Ето. Ще искам и лайна буца сирене. С касова бележка или без? Каква е разликата? С касова бележка е 9,50 евро. Без касова бележка 8,30. Ама давай без касова бележка, бе. За какво ме е тази касова бележка? Тя не става даже да си обършиш газа с нея. Ето ти тук парите и това е. Айде. Моите момиче, ще да помогна? Какво правиш, бе? Спаскай ти ли си? Какво правиш тук, бе? Нищо, отидох за сирене. Ми ти го правиш тук? Даниел вкъщи сам ли си го оставил, бе? Да. Ма как ще го оставиш сам той на 5, бе? И какво ще остане? И защо купуваш още сирене? Защото свърши. Как ще свърши в кутията, видя ли? Вчера съм докарал на 2 бутси с сирене. Не съм. Бързо отивай да го връщаш това сирене. Гледай, турбичка ми взел. Пари излишни за глупости нямам, Иване. Отивам на шива работа. Ще искам да го върна. Добре. Касова бележка. По-малко сирене. Повече кускус. По-малко кускус. Повече сирене. Повече кускус и сирене. Още повече кускус. Тази купичка не ми харесва. Вече не искам кускус, искам пица.